Здравейте! Искате ли да завършим заедно това чорапче с невидим шеф, който се казва на английски Kitchener Stitch? Намирам се от тази страна. За да хвана тази примка, трябва да промуша иглата към мен и спускам примката. Следващата примка я взимам, като иглата е насреща. По същия начин хващам бримката от другата страна, изпускам я, а следващата бримка я хващам, като иглата пак е към мен. Връщам се на задната страна, хващам бримката по този начин и следващата бримка не я изпускам. Ето така. И ще ви покажа на това чорапче как се е получило. Много е хубаво. Няма шеф. Ето. Който евентуално да убива на бебчето. Ето тук. Колко е гладко и мекичко.